да ви замача? Едните играеха футбол, другите ги гледахме. Това бе най-слабия матч на ЦСКА. Не очаквах първи матч през такава публика. Единствено ЦСКА беше публиката. Нивото на всичките беше само публиката. Защо се получи така? Не мога да. Те са правили подготовка. Иво Пенев излезна много категорично, че сме фаворити, че подготовката е минала добре и че тези, които сме ги взели, могат да заменят тези, които ги продадохме, лидерите. Един лидер трудно става. Оправдание да търсим в пренавиване, особено за грешките през второто полувреме. Какво пренавиване? Те просто не изнесоха лекция как се играе футбол. Предстои мач в Европа. В Европа мисля, че няма да имаме проблеми. Просто Лудогорец е за пореден път доказва, че е друго ниво, друга класа. Достатъчни ли са да се заличи лошия спомен от този матч? Да, за мен мисля, че са достатъчни. ЦСКА ще излезне по съвсем друг начин следващия матч. Усети ли се липсата на доста контузени футболисти? И липсата се усеща и на тези, които ги продадохме, и на контузените. Така и те са лидери. Тези, които ги заместват, не показаха с нищо, че заслужават да играят ЦСКА. Любо Пенев започна с трима от новите играчи. Как ги видяхте вие? Така е преценил. Любо Пенев е добър треньор. Мисля, че следващия матч ще видим съвсем различен ЦСКА. Просто Лудогорец наистина доказва, че си заслужава 10 години да е шампион и да диктува футбола в България. За съжаление. На Левски и ЦСКА.